Стояне, стой така, гледай човек, Стоянчо, гледай човек. Още така. Ай, Стояне, много добре, Стоянчо. Официалния матч, ама се играят 2 по 10 само и тръгвам. Неофициално. Що? Аз ти много съм дигнал лепсата, да, нещо. Как
Нищо да е, пуш, такова, че не пасним. Иго и коня! Не тримата, двама човека само. Вижте до хора, ето от друга страна се сега. Ето е. Стефане, бе! Иди се на вратата, бе, дай, няма засади на малко. Дай до предател. Дай до предател. До предател, знаеш какво е до предател? Няма стена сега. Гледай си хората, без стена. Айде. Скоро си го. Няма никой.